Рим заради някакъв си филм. Например, Страсти Христови. Чух мнения, даже сред нас. Този филм трябва да се гледа, защото ни показва нашето състояние. И зная, че много се изказаха вече за този филм. Искам още веднъж да се убедим в това, че не спекулираме с въпроси, които могат да се окажат не точно така. Мел Гибсън и Страсти Христови. Може би не е имало друг филм, който да предизвика такива обилни сълзи в евангелския свят. Искам да погледнем някои сцени. Погледнете връзката. Мел Гибсън получава своята почетна докторска степен в Езуитския университет Лойола в Меримаунт. Не може да получи почетна докторска степен просто така. Знаете ли, наградата не си струва. Животът му се превърна в кошмар след излизането на този филм. Независимо от бъдещите му планове, за които чух, фактът си е факт. Филмът му се издава от езуити и се разпространява от езуитското богословие. Докато разглеждаме това, ще погледнем на пророчеството на Захария, за да разберем контекста, 11 глава. Тогава рекох, ако ви се види добро, дайте ми заплатата ми, но ако не дейте. И тъй те ме притеглиха за заплата 30 сребърника. За кого се говори тук? Това е пророчество за Исус Христос. И Господ ми рече, хвърли ги на гранчаря, хубавата цена, с която бях оценен от тях. И взех 30 сребърника и ги хвърли в Господния дом на гранчаря. Тогава пресякох и другата си тояга, връзки, за да прекратя братството между Юда и Израел. Те отхвърлиха Господ Исус Христос. И Господ ми рече, вземи си сега оръдията на безсмислен овчар. Добрият пастир те продадоха. Добрият пастир те отстраниха. Разпънаха го. Ако искате да премахнете и отстраните добрия пастир, тогава бъдете доволни от глупавия пастир. Да погледнем глупавия пастир. Защото ако аз ще въздигна пастир на земята, който няма да се сеща за изгубените. Той ще бъде безразличен. Нито да търси разпръснатите, който няма да цели ранената, нито да пасе здравата. Това не е добър пастор, а това е зъл пастир. Но ще яде месото на тлъсата и ще разсича копитата им. Това ще бъде разрушителен пастир. Той ще унищожава хората. Горко на безполезния пастир, който оставя стадото. Меч ще удари върху мишцата му и върху дясното му око. Мишцата му съвсем ще изсъхне и дясното му око съвсем ще се помрачи. Такива са критериите на пророчеството на Захария за дясното око. Такива са критериите за определяне на лошия пастир, злия пастир. Помните ли, че в окултния свят доброто става зло и злото добро? А сега да се обърнем към този филм. В повечето сцени Исус е показан с напълно закрито дясно око. В символът на всевиждащото око има само едно око. В символа на съвета за международни връзки, техният Месия е изобразен гол. Между впрочем, и във филма Исус се появява от гроба гол. Аз съм сигурен, че е възкръснал в дрехата на праведността. Този техен Месия е гол. Може да се види само лявото му око. Дясното никога не се вижда в този Месия. И така тук ръката на Исус е извадена от ставата, се казва в този уебсайт, разтягайки се до мястото, където е отвора на гвоздия. Това означава, че ръцете му ще бъдат напълно разпънати за всички времена. Обаче почти във всички кадри, където тялото е на кръста, тялото е наведено напред и ръцете са извити в почти 90 градусов ъгъл. И така ръката му е изсъхнала и дясното му око е напълно разбито. За сигурност ще прочетем нещо от окултния свят. Блаватски пише: Дяволът вече се нарича църква на тъмните сили, така както в Библията е наречен Божий син, светла утринна звезда, Люцифер. Съществува цяла философия, създадена от знанието
за догмите и причината, поради която първият архангел, възникнал от дълбините на хаоса, бил наречен Люкс или лъчистия син на утрото или синът на зората. Люцифер или Сатана, той бе наречен от църквата, защото е по-висш и старши от Йехова и бил длъжен да падне в жертва на новата догма. В езотеричния свят Сатана е по-висш и старши от другия брат или Исус. И войната между тях двамата върви и сега. И той, по-големият брат, бил лишен от своето положение, но непременно ще си го върне. Той сякаш ще бъде победител. Както виждате, доброто станало зло, а злото добро. Ние разбира се, знаем, че дяволът е сътворен и Библията ясно говори за това. Но в езотеричния свят всичко е по-иначе. Ето още един цитат от Блаватски. Езотерически Йехова е също змей или дракон, изкушил Ева. А драконът е стар символ на астралната светлина, която притежава мъдростта на хаоса. Оказва се, че Йехова е змеят и той е въплъщение на злото. Бог е грешен. Както виждате, злото става добро и доброто зло. Да продължим. В дадения филм Сатана е представен в образа на жена, която родила антимесията. Погледнете това дете. Има космати ръце, а самото то е плешиво. Но да опитаме да погледнем тази сцена. Погледнете усмивката на това зло лице, когато гледа към кръста. Не биха могли да го покажат просто с гръб. Не биха могли да подберат по-злобно лице. И тази сцена е чисто подсъзнателна, защото никой не забелязва тази сцена от филма. Погледнете тази злобна усмивка. И така, доброто става зло, а злото добро. И така, злото виси на кръста, съгласно филма. Но истинското зло се показва като добро, защото в езотеричния свят всичко е наобратно. Такъв е въобще символът и знакът на победата на Сатана над Исус Христос. Ето какво значи. Хайде да се убедим в това. Мел Гибсън каза на християнството днес: бях изумен, че евангелската аудитория негласно прие този филм повече от която и да е друга християнска деноминация. Това, което особено изумява, е, че филмът прославя Мария. Гибсън я нарича велика сътрудничка в спасението чрез посредничеството. Целият филм говори за Мария. Именно Мария там утешава всички. Именно Мария е великият герой на този филм, а не Исус Христос. Още един интересен детайл в този филм. Каещият се грешник на кръста носил на шията си католическа кафява иконка. Ако разгледате тези кадри, ще видите тази иконка. Нима в Библията пише за това. Що за знак е това? Този знак има особено значение. Той ви гарантира, че Мария ще ви осигури пряко попадане в небесата, прескачайки чистилището. Затова тази икона е посветена на Мария, а не на Бога. Получава се така, че Исус не е могъл да даде на човечеството правото за небето, а Мария е могла. Именно Мария ще решава кого да приема и кого не. Но Мария, както знаете, е акроним на Люцифер. Тя единствена не се нуждае от изкупление, имаща непорочно зачатие. Исус възкликнал на кръста: изпълни се, а не свърши се. Тази дума изпълни се е доста интересна. Цитирам: Евхаристията, таинството на нашето спасение, се изпълни на кръста и представлява сама по себе си също и жертва на благодарност за делото на творението.
казва католическият катехизис или учението на католицизма. И така, тази цел е била постигната почти в съвършенство. Догмата за постоянно принасяната жертва на Исус Христос, която подкопава и хули Бога, но го представя постоянно умиращ. Поклонението на мъртвото му тяло. Този филм е порочен. Можете да проследите порочността му в тънкия му подтекст. Той цял е пропит с гностицизъм, който пребоядисан и представен на християните в качеството на произведение за страданията на Божия Син. Това е лош филм. Йоан 19:30. А Исус, като прие оцета, рече, подейства и наведе глава и предаде дух. Така гласи официалният превод на Библията на езуитите. Точният превод гласи: а Исус, като прие оцета, рече, свърши се, а не подейства. И наведе глава и предаде дух. Определение за думата, която те използват, да доведеш до край, да завършиш. Жертвата на Христос вече е завършена и в дословен превод да доведе до свършек, но в дадения филм тя не е представена като свършваща.